Два нови оперативни центъра ще следят за нивата на водите у нас. Това стана ясно по време на изнесено заседание на парламентарната комисия по околната среда и водите в сградата на ресорното министерство. Всеки ден се изготвя един ежедневен бюлетин, в който се съдържа информация за процента на запълване на язовирите. В този бюлетин също така се записва конкретна информация, свързана с най-проблемните към момента язовири, притока, който е постъпил, съответно разхода, който е формиран. С създаването на тези центрове и най-вече с възможността да бъде предотвратявана и на време реагирано на всеки един проблем по водопреносната мрежа в страната, това ще даде възможност да се следи, контролира и най-важното превантивно да се действа по отношение на предотвратяване на бъдещи водни кризи. Информацията за нивата на водите ще се изпраща в реално време до контролните органи.